заявяваме за първ път. Имаме съотборници от 11 пъти. Иначе здравейте, ние сме Smile Future и днес ще представим нашия проект Greenhouse AI. Всичко започна, когато преди година наши познати имаха инцидент. Един от показателите в парника им се повиши много и системата им се пробва да компенсира, но прекомпенсира и убиха всичките им цялата им реколта и накараха да загубят много. Това не може да се реши проблем, първо като не се добавят фейл-сейфове и второ с някаква динамична система, която дни преди инцидента може да погледне показателите и да реши, че ще се случи нещо такова и да почне малко по малко да компенсира за минимални щети. Втората цел е, когато интервюирахме хората Елина, изкарахме късмет, че намерихме хора, които занимават с такова нещо и те казаха, че 80% от разходите им всъщност са в електроенергията, което също се пробва динамично да решим кое най-добре източник на електроенергия, за да минимизираме разходите. На този слайд може да видим мащаба на проблема реално с оранжерното производство. През последните 4 години 8% от земеделците са намалели и разходите на тока са се покачили с около 10 до 30% и затова мислим, че в момента е най-добрият момент да реализираме проекта, защото ще намали много разходите на съответните производители. Какво представлява? Това, което прави всъщност е разпределя енергията, регулира микроклимата на база на сензори и предотвратява аварии с минимални щети. Как работи? Първо има сензори вътре в парника, които следят на ниво на въглероден диоксид, температура, влажност и така нататък, които после изпращат до сървър, който с апита следи за цените на тока, времето, weather forecast, как се предсказва, за да е в зоната и решава как да действа, изпраща обратно на компютърчетата вътре, за да регулират микроклимата в парника. Спрямо другата конкуренция в България, нашия продукт има AI предсказване, контрол на микроклимата, енергийна оптимизация и интегриране на енергийни източници, което е едно all-in-one решение спрямо другите. Също така, това, за което се целиме, в Европа има пазар на оранжерийните технологии на 100 милиарда евро и в България е размерен 46 милиона евро. Нашата цел е да имаме дял от 1 милион евро и 250 хиляди. Извинявайте, уважаемото жури, беше Поздравления, момчета, 8 клас. Патно си оставиха да ви да презентирате. Право, много добре се правите. Не видяхме колко пари ще струва това ваше решение. Изглежда много комплексно. Сензори, някакви камери, нещо ще си следите и растения как се... Не, няма да следи как се развиват. Може да следи, но в такъв случай. Значи, зависи колко са големи оранжериите. Около 1000 квадратни метра ще бъде към 2000 евро инсталацията. За 2000 квадратни метра ще бъде към 3000 евро инсталацията. Ще ни плащат на нас за плюс причалите. Хардвер ще струва само 500. За 4000 квадратни метра и повече ще струва към 5000 евро. Като имаме 5000 евро. Ще бъде хардвера? Ами ще го купуваме, той е ефтин. Труда е по-скъп, но нашите партньори ще правят инсталации.
Там бяхте сложили една колова, рионото и другите, малко изкарахте ще проекта с само червени хиксове. Така че да, има пионери в България, според мен имате някаква конкуренция, не да няма. Да. Добре. Имате много неща да мислите, хубаво, така ниша в България колко оранжери има, знаете ли? Продължихте ли? Но те са към по-малки фермери, но са много. Добре. Да. Не сте продължили. Аз си един въпрос. Това става ли това, примерно, ако си отглеждам зеленчуци на терасата, ще моля го? Не за вина, за едни приятели. Но това по-бъдеще, нали? Ама няма да ми струва 2000 евро. Не, Добре. Благодаря. Много. Само един въпрос. Почнахте проблема, го дефинирахте, че на ваши познати системата не е реагирала на време или всъщност е прекомпенсирала. Прекомпенсирала. Това се казва инертност. Как вие ще решите този проблем? Мислите ли, че изкуственият интелект, той така просто от небето ще реши проблема за правилно компенсиране? Не, но ще следи се едно. Да. Поеми въздух, и кажи, няма да е от небето, а ще го реши от земята. Не, то ще гледат трендовете, едно какво ще увеличат температурата, нали?